Сърцето ми бие, краката ми не спира да се движат, а и като виждам какво сме приготвили организаторите отзад. Страхотно. Просто не знам тази вечер как ще завърши. Добър вечер, трябва да кажа на... Всъщност, защо да ви казвам добър вечер? Така, те носят красотата в забързания ритъм на живота ни. Те са копнежите и мечтите ни. Те са вълшебството, което си даряваме. Те са деликатното съвършенство в природата. Понякога са нежни и уязвими. Понякога имат бодли. Но винаги ни привличат неустоимо. Бундинките! На тях се възхищават. На тях им завиждат. За тях пишат вицове. Дори самия Род Стюарт е разбрал, че Blondes have more fun. Бундинките повече се веселят. Как го каза на английски, извинявай? Ами... Blondes have more fun, като една блондинка. И какво означаваше това? Ау, блондинките повече се веселят. Защо? Защото са блондинки, разбира се. Това, между другото, е доказано и научно. Разбира се, с проведени статистически проучвания. Само, че след това не се знае с кого са се веселили блондинките. А днес няма ли да има блондинка с нас? Да, но тя, както всички блондинки, закъснява. Кой знае на къде отишъл и сега трябва сами да се справим с всичко тази вечер. Здравейте, здравейте! О, не може да бъде последния момент.